чили има при различните солариуми или просто лампите са като сила на излъчване? Видовете солариуми, в интерес на истината, не са много. Те зависят единствено от броя на лампите в един солариум и вида на тези лампи, т.е. тяхната сила. Всичко останало е дизайн, всичко останало е начин, по който той е изработен. Няма разлика какъв е солариума реално. Има значение какво му е техническото изпълнение, какъв е броя на тези лампи. Има различни видове с различна мощност. В принцип, от силата на тена има по принцип 3 вида тен можем да получим от лампи за солариум. Единият е бърз и много повърхностен, другия е равномерен и почти много така добре траен, третият е много дълбок тен. И всичките тези видове тен зависят от лампите, които са в един солариум. В принцип зависи много от количеството на УВА и УВБ лъчите в една лампа. Дали има повече УВА, съответно, тена става много бърз. За 8, 9, 10 минути вече сме с много хубав тен, само че той не е траен. Той до 12-15 часа